Незабравимо пътуване до Истанбул през август. Искате ли да откриете скритите съкровища на този уникален град? Ние ви предлагаме персонализирана екскурзия с частен гид и частен екскурзовод, които ще ви разкрият тайните на Истанбул. Всичко това в компанията на експерти, които ще направят преживяването още по-вълнуващо. Индивидуално внимание. Тази екскурзия е специално създадена за малки групи, за да гарантираме, че ще получите най-доброто от всяко място, което посещаваме. Не пропускайте възможността да се потопите в едно наистина специално пътуване, съобразено с вашите интереси и темпо. Записванията за месец август вече започнаха, но местата са ограничени. Побързайте и се присъединете още днес. Осигурете си място в тази ексклузивна екскурзия. Бъдете част от нашето следващо незабравимо приключение. Очакваме ви!